Уважаеми доцент доктор Абаджиев, добър ден! Вие сте ръководител на катедра по протентична дентална медицина и ортодонтия, както и заместник-декан на факултета по дентална медицина при Медицински университет град Варна и един от водещите специалисти в областта на имплантологията в България, която също така развивате в България. Тази година вие участвахте на 4-то издание на Imagina Dental 2015 в Монако. Симпозиум-изложение, посветено на CAD/CAM технологиите и на имплантологията. Първият ни въпрос към вас е: какво бе специфичното на тази годишното издание на Imagina Dental според вас? Нещата вече са далеч по-рафинирани. Последните две изложения през последните 4 години в Кьолн на IDS все повече и повече доказаха, че денталната медицина се променя драстично. И път е само един. Това е в дигитализация на денталната медицина. Вече се говори за нова специалност, наречена дигитална дентална медицина. И нещото, което в нашия факултет вече стартира, това е цялостна преработка на програмите, за да можем да отговорим на съвременните изисквания. А по-специфичното на тази годишния форум Imagina Dental 2014 беше именно това, че нещата се концентрират, фокусират се изключително в едно малко поле, наречено 3D технологии във всяка една област на денталната медицина. Като се започне от естетичната стоматология, мине се през протетичните реставрации и се стигне до имплантологията. Днешно време вече е немислимо да се работи без 3D планиране, анализ, планиране и съответно реконструкции. Значи това означава ли, че в крайна сметка всичко това, което знаем до сега за имплантологията, без 3D технологиите, трябва да го отстраним тотално? Не може вече по никакъв начин да го включим в новите модерни конструкции. На този въпрос ще отговоря последния начин. Това е все едно да се качим директно на болид на Формула 1, без преди това да сме карали какъвто и да е друг автомобил. Така че аналоговите технологии в денталната медицина няма как да бъдат забравени. Те са основата, върху която може да се гради бъдещата дентална медицина. Но в днешно време имаме възможност да направим нещата много по-прогнозируеми преди самото лечение. Можем да съкратим сроковете, можем дори, ако щете, драстично да поевтиним цената на едно иначе скъпо струващо лечение, именно заради високите технологии. Тоест, противно на очакванията, високите технологии не би трябвало да повишават, напротив, те понижават цената и не на последно място заради намаляване на сроковете. Значи по-голяма ефективност и по-ниски цени. И кратки срокове, разбира се, на лечение. По-кратки срокове на лечение със сигурност и прогнозируемост на резултатите преди започване на лечението. Благодаря. Следващият ми въпрос е: вие имахте възможността да участвате на практичен курс на доктор Скот Ганс, който не се нуждае от представяне. Всички много добре го познават в денталната медицина и особено в имплантологията. И бихме искали да ви зададем въпроса: с какво един такъв практичен курс може да допринесе за едно изложение симпозиум, каквото е Imagina Dental? Винаги е удоволствие да слушаш лекция, да участваш в воркшоп на доктор Ганс. И за мен това не е първата среща с доктор Скот Ганс. Така да се каже, аз го следя по неговите участия в различни форуми и той представи съвременната дентална медицина, съвременното 3D планиране в областта на имплантологията по един изключително практичен начин. В залата имаше участници с различни нива в чисто професионално и той успя да стигне до всеки един и да покаже нагледно, че това, което до преди 10-15 години го смятахме за казуистика, това, което преди 10-15 години го гледахме като екзотика професионална, днешно време е ежедневие. Може да бъде ежедневие и това дава онази щипка сол на яденето, което професионално, разбира се, погледнато, което
доставя удоволствието от самата професия, защото всички тези участници на този голям форум, това са професионалисти, които до голяма степен са превърнали професията си в хоби и следят всяка една промяна, всяко едно подухване на вятъра в една или друга посока. А тук става въпрос за една трайна тенденция, която се засилва и вече е като ураган и не може да бъде подмината. Това е дигитализацията. Да, вие вече казахте преди малко, засегнахте тази тема. И сега преминавам също към една нова концепция, която е Smile Design на английски или дизайн на усмивка. Бихме искали да разберем с какво тази нова тенденция допълва или продължава основополагащите принципи на имплантологията и на CAD-CAM технологиите. Кристиан Кочман, създателят на Digital Smile Design, е един уникален лектор. За пореден път си доставих огромно удоволствие. Лекцията продължи значително повече от предвиденото. Той просто не искаше да спира да говори и достави огромно удоволствие на всички участници. Залата беше препълнена, имаше правостоящи в това число. Не можем вече без това. Ако преди смятахме, че това е екстра, днешно време това е базовия модел на автомобила. Ако преди това е било летите джанти и някакви други екстри, отопление на седалките, електрически стъкла и там да не ги изброявам, то днешно време това е базов, това е стандарт. От тук нататък ние можем да тръгнем да надграждаме. Благодаря ви много за сравнението, особено за символиката. Мисля, че говори сама по себе си. Един последен въпрос. С какво ще запомните първо конферентната част на тази годишния симпозиум и изложение Imagina Dental? И на второ място, с какво ще запомните изложението? Аз мисля, че не случайно е избрано мястото. Съвременните технологии се сблъскваме с тях на всяка крачка в Монако. Монако е едно прекрасно място, което се развива с неимоверни темпове и смятам, че точно то е мястото, където да бъде провеждана тази среща на високите технологии. Добре, благодаря ви. Това беше моят последен въпрос и искам да ви кажа, че World Congress Event, както и Imagina Dental, цялото ръководство, както на събитието, така и на фирмата, ви благодарят за отделеното време за това интервю и се надяваме да се срещнем отново през 2016 година. Благодаря ви. Аз искам да благодаря на фирмата за прекрасната организация на събитието и от начало до край. Благодаря ви. Приятна вечер.